Good afternoon. Good afternoon. Welcome to Dubai Expo 2020. Thank you. И добре дошли в моят канал. Както знаете, продължаваме серията с епизодите от Дубай. И в днешния епизод ще видите... Момент. Подават ми слушалката. Прекъсваме. Здравейте, прекъсваме извънредно програмата. Прекъсваме програмата на епизодите от Дубай, но оставаме в Дубай, защото сега ще кажа с огромно удоволствие и лично за мен с голяма радост. За първи път в България... Ето, казах го. За първи път в България, а според някои наши проучвания и на Балканите, май, ма това не е сигурно, няма значение. За първи път в България ще видите епизод за Дубай Експо 2020. Ще го кажа пак. За първи път в България! Поне в нещо съм първи. Най-после. Мамо, радвай се. За първи път в България ще видите епизод от Дубай Експо 2020. Искам да ви кажа, че на 4-5 години се правят различни експота в различни държави. Това този път е в Дубай и хората казват, че е най-голямото, най-хубавото и най-скъпото, защото струва над 7 милиарда долара. Ма това не ни изненадва за дубайците. Наистина е феноменално и уникално и ако е, сега ще видите в това видео. Само преди това ви казвам, ако не сте се абонирали за канала, да се абонирате, да цъкате и камбанката, на вас няма да ви коства абсолютно нищо, докато на мен и на канала ще помогне много, затова абонирайте се безплатно е. Знаете, че пътувам абсолютно навсякъде, включително и сега за експото отскочих с моите приятели от туристическа агенция 2MCO, а пък техниката, с която заснех всичко, е осигурена от Фотосинтезис. Ако сте нови тук и не сте попадали до сега в този канал и на моя видео, да знаете, че видео има всяка седмица и новото видео е в понеделник. Понеделник е деня след неделя, така че в понеделник нови епизод, а този започва сега. Добре дошли в Дубай. Искам да ви кажа, че много пъти съм идвал в Дубай, но за първи път виждам такава жестока лудница на летището. До сега не бях срещал такова нещо. Очевидно всичко това се дължи на експото и ние сме заради експото тук. Така че днес ще видим експо 2020. Нищо, че сме 2021. Нищо, че мога гледате и 2022, но това е друг въпрос. Айде! Първо отиваме да се настаним в хотела, след което ще вечеряме в нощен Дубай. Винаги съм казвал, че Дубай е една от любимите ми дестинации и естествено постоянно съм на вид да дойда в Дубай, но този път имаме още един повод, който сме длъжни според мен дори да дойдем и това е Експото. Експо 2020 заради COVID е 2021, но в крайна сметка това няма значение. Не само експото, обаче атракцията в това ни пътуване, защото има много нови неща. Всъщност това е готиното на Дубай, че всеки път, когато идваш, винаги има нещо ново. Има и още много други нови неща, но ще ги видите малко по-късно. Кемпински мол в Емирейтс, който е точно до скипистата, която сте гледали от предишния влог. Да, предишния влог. Така че настаняваме се, след което ще вечеряме. И за днес съобщето това е програмата, сега чакаме да ни чекират. Имайки предвид, че часа местно време 11:30, за тази вечер няма друго какво да правим, освен да хапнем. Седнахме в един ливански ресторант, затова сега атакуваме храната, защото сме много гладни. Черен арабски чай. Стига.
Поредното нещо, което хем ме изненадва, хем според мен е напълно нормално за Дубай, в момента в който кацнеш на летището, на паспорт контрол, където те проверяват преди да влезнеш в Дубай, ти дават сим карта с безплатен 1 гигабайт за интернет, която обаче имайте предвид, че е валидна за 24 часа след активирането и не за long term. И дават ето това нещо, което е карта за експото. И най-готиното паспорт за самото експо, което може да събираш печати от различните държави в павилионите, които си бил, което ще направим и ние днес. Станахме, наспахме се днес, времето естествено е много яко, закусихме набързо и сега отиваме към експото. For today? Yep. Today it's 45 for one ticket. Do you need some passports or something like that? No, you only need to present your vaccination. Yeah, upstairs. Ticket? Yeah. Mask, please. For Instagram? Yeah. For the tickets. Access granted. Thank you. Вече сме в експото и това е централния купол, или не знам точно как се казва. Наистина огромно и не знам дали ще успеем за днешния ден да разгледаме всичко, но за момента е много яко. Казват, че вечер също е доста впечатляващо, но сега отиваме да видим различните павилиони. Са предвидели, понеже, както знаете, сме на средата на пустинята, естествено е много топло и всеки има нужда от вода. В цялото експо навсякъде има ето такива чешмички, които са с безплатна питейна вода и може да се наливаш колкото искаш. Да е бамо хата ти! По-български. Със сигурност за един ден няма да може да разгледаме всичко и няма да може да влезем във всички павилиони, както им казват тук. Но първият, който ни привлече, е този на Швейцария, защото е атрактивен от към това, че е всичко огледално и дава дори чадърчета. Така че тук ще ни печелят с атракция. Аре да влезем да видим какво става. Павилиона на Швейцария сме и както може да видите сме в изкуствено създадена мъгла. Пътеките са осветени, т.е. не може да се пребиеш. So did you see what was written when you came down the escalator? The Switzerland is the most innovated nation? Yes, exactly. Всъщност мъглата, която видяхме в началото, първоначалната идея е била тези капки да се събират и да отиват в мъглата. Но заради COVID, понеже трябва да има поне три пъти пречистване на тази вода, няма как да стане, затова събират водата и с нея пък поливат отвън градината. Тоест вода не се хаби. Както винаги съм напълно откровен и искам да ви кажа, че след Швейцария влезнахме в Австралия. What? Али Австралия? Нищо особено. Не, не мога ме грабна, даже искам да си ходим вече, да отидем към следващия. Австралия със сигурност е много интересна страна и аз много искам да отида и ще отида, но като павилион в Дубай Експо въобще не ме грабнаха. Следващия е Китай и се надявам, че е доста добър. Група се закачиха и една група руснаци. Както знаете от епизода от Мъртво море, аз мога да говоря на руски. Тъй че и проблем за мен да говоря на руски с тях. На горния етаж можем да видим техните бързи влакове, които стигат до над 350 км в час. Има дори експириенс, с който можеш да седнеш, се едно управлява с влака. Обикновено
Вероятно, ако бяхме в България, тук щяхме да кажа, това само при нас може да стане. Мине, не знаем кой каква националност е бил, дето го е направил, ама е много тъпо. Все пак да не забравяме, че това е менталитет, който ходи по хората, не ходи по националности и по държави. Така че, както си има един лав, всеки сам си преценя. Исках да гласувам, обаче нямах желание. Имахме желанието да влезнем в колумбийския павилион, но много опашка има и не се чака за това нататъка. От това, което съм гледал и чел, всички казват, че щанда на Великобритания е много як. Щанда. Павилиона. Той и двете на нашия език звучат смешно, но всички казват, че е много як, затова отиваме към Англия. И другото готино в Дубай е, че навънка винаги има по някой друг работещ климатик. Същото английския павилион не е нищо особено, но атрактивен с това, че предлага на входа да напишеш дума, която на теб хрумне, и да излезне срещу нея някакво изречение, като някакво значение и някакъв символ, след което се прожектира отсреща. Много набързо е, така че се заслужава. Тук определено е по-прохладно и позволяват на всеки, който желая, да свали обувките и да ходи бос по тези камъни, да се понамокри малко с водата. Даже това пичага в дясно от мене и гащите се е намокрил. В момента, в който разбраха, че Сенто дойде от България, спо да го посрещнат освен с балканска музика. Още една от атракциите, които може да видите тук на Експото в Дубай, е тази 360 градусова въртяща се градина. Реших, че въпреки слънцето, трябва да се качим да го видим и да ви кажа за момента. Не съжалявам, защото първо, че има закрита част, която е с климатик. Второ, че на откритата част става течение, върти се, има сянка, така че заслужава си. Цената е 30 дирхама, което са към 15 лева. Така че дойдете ли качете се задължително. Hello. Правим каквото правим, не знам колко дни реално ще успеем да останем в Експото, но естествено, че това, което трябва да направим докато сме тук, е да отидем до българския павилион. Нямам си на идея между другото какво представлява и какво ще видим там. От ресърча, от проучването, което съм направил, за доста други имам някаква информация и съм се подготвил, докато за българския нямам никва, освен че съм чувал, което не знам колко е потвърдена информация, че струвал към 5 милиона. Така че сега ще отидем да видим всъщност какво представлява нашия български павилион. Влизайки в българския павилион, естествено сме свидетели на много познатите наши съкровища. Аз се надявах лично, че ще срещна поне докато съм тук Христо Стоичков като лице, но ето го. Вие не сте Христоца. Илиан Михов, барвайте, здравейте, много ми е приятно. Здравейте. Вие ли сте лицето на българския павилион? Не, не съм. Не. А какво правите тук? Просто дойдох да се разгледам. Нашия павилион? Нашия павилион, да. Да, еми аз па да видя баща си и така. Така, ето, ходиш си в Дубай в Експото и место, всичко видиш баровете. Какво да правиш? Има някои павилиони, както е и този зад мен на Туркменистан, които са затворени по не знам каква причина, не отварят и не работят въобще. Този е един от няколкото, не са много. Така че имайте предвид, че някои павилиони не може да видите. Ето, например, Туркменистан не може да го видите, или поне ние сега не можем да го видим. Затова може да се окаже, че някои страни няма да успеете. Ако искате да видите Туркменистан, отивате в ДМКО, запазвате билети, запазвате хотели, правите екскурзии, ще видите Туркменистан. Ако не, няма да го видите. И така. Следващия павилион, който доста впечатлява, поне на външен вид, е този на Русия, така че ще отидем да го видим. Павилиона на Русия изглежда целия в сламки.
голяма разлика между големите страни, което не ме изненадва, и малките. За жалост, много малки страни са забутани по малки павилиончета, както и нашата, което е нормално, със сигурност. Но големите страни впечатляват много. Ето в момента може да видите как се разтваря мозъка. Също основната тема в руския павилион е човешкия мозък, и в момента говоря за човешкия мозък. Може да видите, че зад мен има наистина много хора. Всичкото това се сменя постоянно. Т.е. когато излезнат едните, влизат другите и така. Сигурност няма да ви кажа нищо ново, но от следобед нататък доста по-приятно става и като време, и със светлините, има повече живот. Всички места, които съм чел и гледал по отношение на експото, се казва, че сигурно един ден няма да стигне. Sir, I am sitting in front of yourself. Така е, няма да стигне. Даже ако имате възможност, ви съветвам по-скоро от обяд след обяд нататък да дойдете в експото, за да може да му се насладите на макс. И ако имате възможност да дойдете няколко дни подред, няколко следобеда до вечер, ще е перфектният вариант. Аз продължавам нататък. И накрая ще отидеме и в централната част, където трябва да видим някои от концертите и от тези перформанси, които предстоят. Видяхме щанда на нашите съседи от Сърбия и точно отпред пък видях наши приятели, съседи. Приятно ми, приятели. Здраво. Как се зовеш? Как? Никола. Никола. Наши сръбски проговори вече смят. Мале, какво си направих сега? Това е Никола. И аз съм Сенто. Драго ми. You are Gio Zito Champion. Да. Трето място на Светско първенство. Трето място на Световно първенство по Gio Zito в Абу Даби тая година. Round 1. Fight! Don't fight with me, my friend. It was nice to meet you. Thank you. Поздрав за все вас. Thank you. Всъщност темата доста често казаха, че се сменя различните седмици, различни теми в експото. Тази седмица или по принцип in general темата, доколкото знаме, екология, развитието на бъдещето, храни и така нататък. Няма да говоря повече, защото не знам дали не говоря много глупости, но по отношение на сръбския павилион, в който сме в момента, отвънка е доста впечатляващ. Вътре. Тук е изключено за това и се сменя. Австралия почти познах, почти оцелих, почти едно и също, разликата е два дена полет, но мисля да влезем все пак да видим и Австралия наистина, за разлика от Австрия. Много хора има. По-впечатляваше от австрийския. Къде е Австралия, къде е Австрия. В момента сме на изчакване. Please hold. Имам чувството, че изчаквахме да ни вкарат с някакъв трап. Събрахме се една група и изведнъж отвориха едни големи врати. И в момента влизаме всички, не знаем за какво влизаме. До Баровеца, моля да седна. Моля да седна до Баровеца. Да, благодаря. Реално, цялото чакане беше за да влезнем всички в нещо като купол. И седнахме, както може да видите. Сядали сме и сме като на някакво 360 градусово кино. Готина. Малко не беше тъпо, че седяхме на опашката. Ама сега е яко. Сега най-вероятно вече е много тъмно и вие не виждате нищо и най-вероятно качеството е ужасно. Но сменим обективите си малко. А над нас в момента... Сега сме в следващата зала, която е втората зала всъщност на Австралия. Затвориха ни в едно черно помещение, което изведнъж светна цялото. Малко имаш чувство, че ако сте гледали Squid Game, се затварят в някаква зала за следващата игра. Гадното и малко предсителното е, че влизате в една зала и затварят от всичките страни, ти си малко като заложник. До момента, в който не свърши предвидената от тях програма, ти не можеш да мръднеш, не можеш да излезеш. Ето, вратите са там, но понеже се проектира на тях, никой не ти дава. Тоест, влезнеш ли веднъж, няма излизане, докато не приключи. Ето, ние, например, сега вече искаме да излизаме, нали? Ама не може. Това е минусът, така че го имате преди, че дойдете ли в австралийското, сте малко заложници.
сега ще видим и павилиона на Франция. Епизод. Ако не сте се абонирали за канала, абонирайте се, цъкайте към банката, коментирайте и ви чакам следващия път. Gledajte Sento.